Възползвайте се от предложението на акционерно дружество Юлен за работа в млад мотивиран екип от компютърни специалисти. Отлична възможност за развитие на компютърните ви умения, предизвикателна динамична среда и отлични условия на труд. Желателно е кандидатите да са млади хора с добра компютърна грамотност и готови да работят в екип. Молбите се подават в офиса на фирма Юлен на начална станция Кабинков лифт. И още едно съобщение. Фирма търси да назначи букмейкери за новооткрития си пункт, намиращ се в град Банско срещу Мехрана Чубанов хан. За тези, които желаят за някакви справки да узнаят за тази работа и малко повече информация, да звънат на 0895-77-77-95. Майко, смаши ли?